Здравейте и добре дошли в Poppy Playtime Chapter 2. Тъй като много искахте да играя и втората част на играта, ето ни тук. Доколкото видях, ще има и трета част, обаче си нямам идея кога ще излизам. Така че ако искате да играя и нея след като излезе, ударете тежко лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Разбира се, ако сте ми в канала, не забравяйте да се абонирате и да ви напомня, че тази вечер 19:00 съм наживо в Трово, където ще играем Minecraft пакта. Освен това, ако се търсите ефтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме! Надявам се тази гадна играчка да не ме атакува веднага. Ау! Леле, ама ние последния път събудихме някаква друга! Гаджето му! What the fuck? Леле! With Playtime Co.'s new patented elastic plastic, you can stretch, pull and twist Mommy Long Legs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. The new Mommy Long Legs from Playtime Co. What's Mommy. The time? Интересно. Караме да се забудя. Не искам да се будя. Видяхте ли това лице? Виждате ли го? Wake up. Добре. Не искам това да започва. Ама за жалост започна. Добре. Нещо фенерче имаме или нямаме? Поне и двете ми ръце са тук. Единственото, което липсва преди да вляза в този коридор, е едната белка, сочеща смърт. Но, да, нямам избор. Трябва да мина през него. Надявам се играта да не бъде страшна още от самото начало. Но, сега ще видим. Така. Имаме къщичка. Я, диванче. Мога да си поседна на него. Нататък какво има? Не искам да знам. Обратно във фабриката. Продължаваме с производството на нови играчки. Заключено. Заключено. Колко сладко. Да. Знам, че е насам. Не ми хареса обаче, че някакъв странен женски глас ми го каза. Така. Ау! Кръв. Чудесно. Ехо. Мали! Не мога. Еми, значи насам. Така. Малко паркур, нали? Абе, я... Добре. Това беше очевидно и лесно. Стълба. Не мога да се покатеря на нея. Пах ти, дефектната стълба. Да натиснем там. Абе, а може ли да не натискам? Ми, май нямам друг избор. Хе-хе-хе-хе. Много забавно. Тук има една свалена дъска. Тези обаче как да ги сваля? Врата. Чакайте малко, това чак сега го видях. Кво е той? Ключ.
Интересно. Предполагаме за онази червената врата. Оле-ле! Бебешка глава. Много яко. Тук има електрическо табло, което не мога да го интерактна по никакъв начин. И електромер. И честно казано, не знам дали числата от електромера няма да ми потрябват на по-късен етап, затова си правя една снимка с телефона и се връщам назад. Просто за всеки случай, може да не ми потрябва, но ако ми потрябва, да се го имам снимано. Така, отваряме тази гадна врата. Някой не можа ли да смаже тази врата? Не да ми скърца тука на смърт. Отдолу има... Как за бога тази възглавница литна? О! Аба аз потруших всичко тука. Право на мене. Бах ти вандала съм. Ръчички. Чакайте, защо има три ръце? Паси. Аба аз да не се бия с някакъв паяк. Касета. Искам ли да я гледам, не искам ли да я гледам, нямам никаква представа. Да видим. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Divorced, but a family man at heart. His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the world. Да, да. Страхотни играчки направо. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously innovate and surprise. In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. toy factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. But just how did one man come to create such an astounding empire? How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Опа! Това не прозвуча добре накрая. Ама този е ненормален. И що му крият лицето, със сигурност има нещо гнило. Але майко, аз го откъртих, батко. Бах ти ментето. С една ръка. А тука горе не моля да се кача. Айде да знам, че съм Спайдърмен. Еми, продължавам нататъка, значи. Аз това така го откъртих, че направо... Искам ли да влизам тук? Jumpscare, може би? Не, всичко е наред. Така. Тук отново това се стока. Маняк! Ти б***а! Добре, ти за последно лошо или добро си? Така е малко. Цак! Опа! Е, що не става? For freeing me. I was stuck in there for so long. Super. Thank you. I'd like to pay you back. There's a train station nearby. It needs a code, and I have it. We're gonna get out of here. О, тя иска да се измъкнем. As soon as you get on up here. Там горе. Чай, аз не дойдох ли там? Come on. Защо трябва да хода по тебе? Ох, добре, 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 идвам, дете гадно. Don't you wanna come with me? Аха. Чакайте, че си помисли, че съм объркал пътя.
Нали няма да мутираш малко по-късно и да ме изядеш? Hey, I'm up here. I see you. I should be able to follow you through the vents. This way. Да, this way, ама как? Не мога да вляза от тука, бе, ей, жеврек малък! Предполагам насам, аха! Сега се активира лучак. Идвам! Ще ми стигне ли до там ръката? Чакайте, че за малко. Абе, тази ръка е счупена. Айде, добре. Едвам. Тази ще ми пее ли? Къде си, бе? Тук горе, нали? Здрасти. Ще те путна! Падай! Там. Listen. Слушам. I'm going to need you to trust me. Ейми. Рип играчка. Ехо. Ехо. Сега защо ме остави? Къде да ходя по дяволите? Това тук ми изглеждат като 5 различни квеста, които трябва да изпълня. Обаче си нямам идея откъде да започна. Това не мога да го отместя. Интересно. Еми, бих казал... Алелуя, бейби! Не умрях. Какво става? Майко мила! Изпарзалях се до някъде. Добре. О, не. Това никак не ми харесва. Тук трябва да пусна ток. Окей. Само да видя докъде. Аха. Там. По-скоро оттам. Ето така. А! Защо той правиш са? Сега трябва да се... Аха. Това ще бъде интересно. Пъзел. Не мога да се кача върху това. Добре. Това беше лесно. GG. И отключихме това. Изи пизи ремон скуизи. Да гледам първо какво има насам. Така. Просто коридорче, което трябва да отворим с червената ръка. Пусти ме! Ей! Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape. Now, how is that fun? Instead, why don't we make a game out of it? The game station is still working. It will be just like old times. And if you win all 3 games, I'll give you the train code.
going to have so much fun. Да-да. Head to musical memory, and mommy will get things started. Ах ты. Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides. Мола. While you're still alive. Ще ми изяде вътрешностите, докато съм жив. Пах ти извратената играчка. Откъсна ми ръката. Ей! Нямам и дясната ръка. Супер! Направо невероятно. Защо трябваше да идвам тук? Охо! Това там тя ли е? А не е тя. Майко мила. Това е гигантско. Това може би трябва да го взема? Беше златно и викам, що не? Изи пизи. Събрах нещо, което дори не знам за какво ми трябва. Да огледам насам. Така ли иначе, като се експлорва нещо е по-добре да се търгне от самото начало. Тук има някаква картинка. Ох. Това са от деца сигурно. Аз откъде го взех той? Ето от сам. Хм. Значи от среща трябва да има друго такова. И съм сигурен, че ми остане едно, което ще ме забави супер много. Добре, насам. Моля се пусна. Не, не работи физиката. Тук може би? Не. Окей. Ами на тази катерушка. Аз не мога да се катеря по тях. Окей. Изглежда, че и тук няма нищо. Май това го намерих на късмет. Добре де. Нека първо разберем за какво ни трябва. Така. Статуи. Моля. Штрак. Hi kids. Welcome to the game station. Здрасти. I'm Stella. And we've got three super duper fun games to play. Идеално, три игри. Little test show us just how crazy strong and smart you are. Follow mommy long legs down the stairs and we'll start by playing musical memory. See you in a bit. Musical memory. Аха, ето това тук. Предполагам ще бъде нещо като Just Dance или какво. Аха, ще трябва да запомня плочките. Нещо такова. Еми, да започваме. I know when your birthday is. June 28. Много си забавен. Добре, това как се... Аха! Как си играе? Той има цяла стена изкъртена, аз се опитвам вратата да отворя. Невероятно. Дупка. Искам ли да скачам тук долу? Имам ли избор? Добре. Моля! Е, стига де! Кой ми говори? Хора, сам съм в нас. Вратата ми е отворена и в коридора е тъмно. А, светна. Идеално. А, ще трябва да запомня ръчичките или нещо такова. Касета. Сега ще ми покаже най-вероятно как се играе тази игра. Айде да видим. Зелена ръка. Нямам такава. Може да задържа електричество за 10 секунди. Това е много яко. Добре. А откъде мога да си я взема? Уху. Добре, добре. Разбрах за какво служи. Само трябва да видя откъде мога да си я взема. Ау! Това на храна не изглежда много приятно. Ха!
Това тук е за зелена ръка, така ли? Откъде мога да си поръчам ня... Някой да продава зелена ръка случайно? Ехо! Тук чувам стъпки. Хам. Не влизай. Добре, шефе, няма да влизам. Трябва да дам ток на сам. От тук да взема и там да дам. Това тото ли е? Кво е? Моля? Аха, тази трава е прецакана. Готово. Пускаме ново. Сега ще си направя ръка. Аха. Това е яко. Не го очаквах определено. Сега трябва този бутон, нали? Дам. Боядисва. А, няма боя в машината. Мале, помислих, че нещо ме атакува. Най-вероятно ще трябва да оправя нещо или да заредя. Нека погледнем. Ето я боята. Така. Скарваме тук, скачаме. И боядисваме ръцете. Това е направено много добре. Ева вам. Хареса ми. И една за мен, ако може. Ще си избера тази по средата. Опаля, мерси. Така. Идваме насам. О, не, о, не. От тези коридори нямам добър спомен. О, не. Добре. Излязох жив, не мога да повярвам. И... Чакайте, къде съм? Аха, от другата страна на това. Моля. Леле, майко! Май ще умра сега. Welcome to Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster. If Bunzo reaches you, your test is over. The test will become more difficult as it continues, with longer patterns in quicker succession. That's all. Good luck. Еми, умрях, май. Сте го направили от първия път? Нека видим. Mommy hasn't seen the place I've been running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. Umri. It's been such a long time since he's been able to play. Watch. Abe, ya se raskale be. To eat. Ama ya se vrni na odgore. Good luck. Ste boda pod stres. Dobre, vrna se. Цветове? Синьо.
Синьо. Три пъти. Yellow. Yellow. Влезте за сега. Това ли беше? Round two. А! Green. Green, blue. Зелено, синьо. Green, blue, green. Майко мила. Green, blue, green, yellow. Green, blue, green, yellow. И още едно. Green, blue, green, yellow, violet. Къде има Violet? Ох, майко мила. Това ще бъде гадно. Моля, колко рунда бе? Оранжево. Оранжево, зелено. Оранжево, зелено, жълто. Оранжево, зелено, жълто, бяло. Оранжево, зелено, жълто, бяло, оранжево. Оранжево, зелено, жълто. Хвали! Раунд 4. Сигурно е! Е, сега вече я го запомня. Синьо. Къде? Blue Jay Heart. Чакайте, че го обърках. Blue Jay Heart. Майко мила, какви са тия неща, бе? Round 5. Моля, абе спри! Green, violet, western passenger, yellow, orange, red, turquoise, orange, western orange, red, violet, orange, western orange. It broke. Да. It's no fun. Как че не? For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train. Super. Look up. Take it. Една трета имаме вече. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play with you. Да, това звучи извратено. Еми хора, аз мисля, че до тук е идеално да приключим. Една трета успяхме да преминем. Разбира се, ако искате да гледате втората част, възможно най-скоро, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!